Здравейте, вие сте с Портрети на лекари по Код Health TV, единствената здравна телевизия у нас. Екипът ни днес гостува на медицински център Revive. Имам удоволствието да разговарям с доктор Бисер Пукалски, който е срещу мен. Здравейте, благодарим за гостоприемството. Здравейте отново и аз благодаря за вашето посещение. Днес ще си говорим, ще запознаем зрителите на нашата телевизия с малко повече информация за инфекциите през есенно-зимния сезон. Кажете ни първо, кои са най-разпространени? Есенно-зимния сезон е доста специфичен поради различни фактори. Най-разпространените инфекции, като изключим, разбира се, COVID-вълната, която може би за четвърти път завладява страната. Другите разпространени са това са от грип, парагрип, аденовируси, респираторно-синцитиални вируси, които са много разпространени по принципи, срещу които има и ваксини срещу някои от тях, но така или иначе те се случват по различни причини. Можем ли да обособим тези, които са най-опасни в момента? Без съмнение най-опасна е COVID-инфекцията, поради това, че нейното протичане е доста по-тежко, доста по-специфично, дава повече осложнения, по-дълготрайни във времето след преболедуването й. От различен тип и различен характер. Така че тя може да се бъде поставена категорично на първо място. От другите инфекции, грипа, парагрипа, те са доста разпространени. Те са разпространени от години. Аденовирусите и респираторно-синцитиални вирус, те са по-редки, но се случват. И тъй като симптоматиката на тези инфекции, особено началната, е доста сходна, трудно би могло да се отдиференцира. На следващия етап вече те развият някои по-специфични признаци, да речем като аденовирусната, лимфните възли се подобат. Не може да се мисли за такива неща, но като цяло диагностицирането става на база на серологични тестове. А приличат ли си инфекциите? Всички еднакви ли са с еднакви симптоми или протичат? Почти всички, да, започват, като изключим COVID-а, който като цяло е с суха кашлица. Почти всички започват с крайнофарингиален синдром, т.е. кихане, кашлица, хрема, главоболие, болки стави, болки в мускули. След това вече се разгръща по-специфична клинична картина. Възможно вече да има проблеми с гастроинтестинален тракт, увеличени лимфни възли, както казах. При COVID-а вече типичните за обонянието промени, вкусовите рецептори и, разбира се, тази дълбока суха кашлица, която обяснява прогресията към белия дроб и опасността от нея на следващите.